Здравейте! Днес ще ви представя каква всъщност е реалността за модерните професии тип UGC създател или просто създател на съдържание. Ще ви взема в един влог от цяла седмица с мен. По принцип всеки ден, всяка седмица е доста различна. Затова просто ще показвам всичко. Такова каквото е, без да е прекалено натруфено или да. Ще видите, че има някои дни, които са доста наситени с снимки, други пък са доста наситени с монтаж. Едното не изключва другото, особено когато си фрилансър и правиш всичко сам. Та започваме тази седмица. Този ден беше определен за снимки ден. Идвахме да снимаме доста видеа на клиенти, като работим с едни клиенти от известно време за парфюми. Така вече доста се напаснахме и снимките стават доста бързо. Оставяме кадри. След това започвам да снимам кадри за нашия профил, защото ми дойде една идея. Така най-накрая се престраших. Сигурна съм, че сте виждали този тип видеа, които са доста синематик. Много ми харесваха цветовете, всичко. Даже заради тях ребрандирах всичко да е с жълто. И поради други причини установих, че жълтия цвят си е моят цвят. Та реших да направя такава поредица, но по-късно ще ви кажа за нея. Сега снимах, а сега отиваме на една среща с клиент. Среща мина повече от страхотно. Отиваме до магазина и се прибираме вкъщи. Добро утро! Днес положението отново е снимки, само че този път не е в Гамбърло. Точно за снимките имам страхотни неща. Сега включих микрофоните, техниката да се зарежда. Сега малко да поработим и някъде към обяд ще тръгваме, защото снимките не са в Гамбърло, не знам дали казах. Или много ми се спи и повтарям едно и също. Така. Понеже не знам колко ясно стана от сънената Вики, отивахме в Дряново да снимаме един бранд, за който мога само да ви покажа кадрите, но не бих искала да ви кажа име поради ред причини. Привет! Ние тъкмо си прибрахме от Дряново, снимахме. Беше доста натоварено снимане, но път беше много забавно. За първи път снимахме легла и то точно такива моторни, така да се движат. Днеска целият ден беше в едит, монтиране на кадрите и от вчера, и от предишните дни, тъй като последните 2 дни, нали, снимахме общо взето. И сега, как да кажа, на един контент креатор, създател на съдържание, като цяло на човек, който постоянно работи на компютъра, като свържем това, че в края на седмицата седиш само на компютър и се взираш в цветове, кадри, звук и всичкото това нещо е супер натоварващо. И затова на края на деня на края на работната седмица малко се почиваме. След работа, естествено. Правим си една бърза манджушка, която и вчера правих и се оказа страхотно. Това малко гювеченца. Оказа се много лесно и бързо. И сега рисуваме и се наслаждаваме на залеза, който тепърва ще предстои с няколко катки. Вики! Здравейте и от събота! Днес като се събудихме, излязохме на разходка, ходихме на кафе, там четох книга и малко така се починах. Сега обработвам, тествам някои неща за монтажа. Сега ще ви покажа. То имам идея за една поредица и тествам различни неща от към цветове, от към текстове даже. Това е цвета, който не е това цвета, който докарах. Казвам ви, играх се самотия време с един цвет и накрая май не е този, който докарах. О, не. Секунда. На края на седмицата отиваме на един бабешки рожден ден.
на моята баба. Аз много обичам такива рождени дни, защото са доста зареждащи. Все пак се събираме с семейство. Оставам ви малко кадри да видите. Това беше видеото. Доста по-бързо, отколкото си представях всъщност. Даже не успях да пия кафе. Но истината е такава, че когато си създател на съдържание, особено когато работиш и за себе си с такъв тип професия, нещата са доста различни. Единия ден снимаш, другия ден обработваш, третия ден пък търсиш някой клиент. Четвърти ден решаваш да си починеш малко, защото, да ви кажа честно, това цялото снимане в един момент доста се дотегва. Но това е напълно нормално. Напоследък чета също доста и за женската цикличност и как всъщност организма ни работи на етапи и защо е нормално в едни дни, в една част от месеца, примерно да нямам проблем аз лично да се снимам постоянно, в друга да ми е по-отпаднало и да искам повече да пиша или да обработвам или нещо, което е по-механично. Ако са ви интересни тези теми, за тях мога да ви разкажа. И общо това беше от мен. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващата седмица с следващия влог. И това е!